Така, днес ще правим томбола на Minecraft за Free Premium аккаунт. За да спечелите аккаунта, трябва да се абонирате, да харесате, да дадете коментар и за относно томболата на коментара пишете запис, името ви в Minecraft, скайпа. Томболата се тегли при 50 сабскрайбъра. По принцип, всяка седмица ще дам по една нова томбола на премиум аккаунт. Премиум аккаунта работи и за да ви покажа, сега ще влезна в премиум сервер. Спирам на пауза. Така, за да ви покажа, че не лъжа, влизам в The Harvest. Вие го знаете този сервер, премиум е. Ето вижте. И нека да влезнем, за да ви покажа. Да, по принцип съм банът за известно време, защото читнах. Но сега ще влезем в някой друг сервер, който е премиум. Нека да го видя. Но спокойно, няма да сте баннати, просто това е за 24 часа. Друга парти, ще върна като намеря някакъв премиум сервер. Ето, че се върнахме. Така, показвам също един премиум сервер, което е RK Games, не знам дали в момента работи, но е премиум. Този сервер е Pixelman и е премиум. По принцип той е за мод, но може и без мод и наистина е премиум. Ето го и Minecraft парти и влизаме. Чуваме. И така, вече сме в сервера. И ако някой не вярва, че е премиум, той е премиум, защото премиум серверите не искат логин. Добре, това беше от мен. Абонирайте се. Също пак повтарям, запис, името ви, абониране и лайкване. И при 50 сабскрайбър или при 50 лайка тегля томболата. И чао, абонирайте се за кучета.